Когато търсите информация за вашето здраве, пълноценен начин на живот или медицината е интересна за вас, вие попадате на точното място, в което има всичко необходимо, за да направите своя информиран избор. Framar.bg – най-големият здравен сайт в България, източник на полезни факти, новини от медицината, любопитни статии и справочна информация, интерактивни приложения. Намерете ни във Facebook, потърсете framar.bg, защото здравето е най-важното.